знаете, не си позволявам да ви препоръчвам продукти, които аз не съм пробвала или аз не съм доволна от тях. Така че за тази паста за зъби ви гарантирам с 2 ръце. Тя е за пълна орална грижа, подходяща е за чувствителни зъби и венци, предпазва от кариес. Това, което лично на мен ми е най-любимо в тази паста за зъби, е вкуса. Има много приятен ментов вкус, а не от тези натрапчиви пасти за зъби, които след това имаш чувство, че не можеш да хапнеш нищо с часове. Напротив, хем освежава, хем дъхът ти е по-хубав, но хем ти е приятно докато си миеш самите зъби. Започвам с част от сутрешната ми рутина. Добре, готова съм. Виждате, аз използвам вече от няколко седмици. Наистина в момента в устата ми е много приятно, не е твърде натрапчиво, не е пък и прекалено леко, за да не се чувствам, все едно не съм си измила зъбите. Моите започва да свършена, за щастие имам още една, но другото хубаво е, че в момента в Ina Essentials имат най-различни намаления, оферти, промоции на различни продукти. Пробвайте ги, български бранд са, така че подкрепяйте българското, особено когато е натурално и естествено. Така че отидете и разгледайте. Чао!